съм Янислав и сега ще гледате моите клипи. Да, и така Николай Илиев, може да ме познавате. Да, може. Снимам клипове, моя канал се казва Павлина Банкова, може да е смешно. Да. И сега аз търся да оцелявам. Първо трябва да се намеря, да си направя килки и други такива. Пазите се, искам И сега ще купа дърво. Я? Ма как ти инсталира това? Без да си го слагаш в телефона, без да го слагаш на компютъра. Това Мобизен. Трябва да си сложиш първо на компютъра. Не. Преми така ми за на мене. Какво трябва да покажеш? Може. И така, сега слагам крафтинг кейбъла и правя меч. Сложи му слаг. Да. Сън гласа се Чакай, после. И сега купая. Отивам да убивам. Отивам да убивам, бейби. Сложи ми сън гласа. То пък не мога да ям. Да, як си чува. Не ми се яде. Емоджито деца нас. Крава! Ай, каремба! Имаш ли, бе? Да. Аз съм Росак, добре. Да, той също е мой приятел. Тук съм приянич. Ще е гръмно. Сега даже вляза. Ай, влизай в моя сървър. Вляза, хора. Росак, добре, ще влезе в сървъра. Ай, двамата да Снимам. Направи се да снимаш. Виж, човек, аз Снимаш ли, бе? Снимаш ли? Чека, аз на килна, гледай. Снимам като се намирам. Аз съм Росак. Кенефа! Къде си, бе? Вика се. Чакай, нещо. Чакай. Ето тук ме спална. Бряха. Човек, наистина, Alpi Games BG Ета. Ай, почва да снимаш. Чакай. Арба. Момиче. Дай. Янка. Ще съм... бах ти грозен. Ма чакай, бе, то е нарочно така. Ти са кръстил кнуй. Нищо. Вижте, тази сутрин от моя блог как се виждаш. Браво! Чакай, ще вляза в... Survival High. Не, да излезвах на Не мога. Аз нямам билд, аз съм на пълната версия. Аз съм на пълната, да. Ти не учила. Вие сте на билд. Ето. Розик. Влизам. Розик. Розикс БГ. Айде, дай. Сега почва да снимаш. Чушкарята. Ще ми го направиш, ще да е по-светло. О, тук няма никой. Айде. Бе, защо са спуснати зомбита, бе? О, първо да се такова. Така. Тук ще го увеличу, окей. Абе, де си рамка, бе. Само тайм-аут маха. Кечко ста! Ево, ти приятел! Ще има тайм-аут. Глей. Те сме ли учила то? Руско. А сега къде? Айде, сега до мене застане. Руско, ти си Да. Чакай, до тайм-аут. Тайм-аут маха. Тайм-аут маха. Че иска да направя Роско и научи. Роско направи някаква яка стойка. Не, някаква е така например. През това време аз ще знам. Чакайте! Ще направим MLG. Сега как са. Да, бе, той има MLG. Ето е така. Да виждам. Само Гейдж. Роско става MLG пич. MLG сигара. Айде да направим нощ трак. Трак. Ай, тръгвам. Не снимам. Това те ще Хубаво. пак. След тех черпак. Три, го открие? две, Торч. едно. Той е картина. Здравейте хора, аз съм Росак Добрев Чакай, и тук искам да видя сме къде с Яни. Great map. Ага. Къде ми е мапа? Нали така? Ето го и Яни. Да, сега Айде, тръгваме. прасе, бе. Убих го, ела да си набавим дърво. Имам мап.
Таглай. Убей ги! Благодаря. Убей ги! Не. Благодаря. Следвам карта. Убивай повече животни. Да ги бием. Карта! Карта? Да, бе, следвам карта. Спарта! Спарта! Сега, хора, ако Остров може на хоризонта. да кажа... Че аз изкарам меч. Немай така. Кафе готин Росак Добрев. Пак те загубих. Този свят го трия. Този свят го трия, май. Нека да умра. Сега ще ма таймат. Или ще ма баннат. Не, нямам. Чакай, аз ти помогна. Да, нямам заради. Готово. Тъп, шелъм. Бак ти, пичка ми е телефон. Ай, пичка Ще го снимаме до 20 минути на нея. До 15 минути. Хубаво, ай. Росък Добрев, сега ще снимаме Ай, млъква, бе. братачките SMP. Еба ти телефона, човек. Добре. Идвам на помощ! Виж как се отваря, виж как се отваря врата. Най-модерно. Не. Аз имам с минута, човек. Хубаво. Това мина, Къде има тъсмина? Да, бе. Нямам. Я как с карта отваряш? Айде, така да си Е изкупим. така. Най-модерното отваряне на врата. Ти си имаш пак ли какво? Не, бе, той текстчер пак. Не. И какво Не, е има това? карти в новата версия. Има карти. Да, има. Има. Има, разбира се. Аз имам на телефон. Къде отиде Роско? Чушка. Загубихте! Не, бе, Защо ме помощ! видяхте ли хора как се прави? Просто върхът. Пишете в коментарите, моля вас. Да, бе! Ютуб. Да, бе! Какво правите, хора, бе? Какво Кой ще правите? го качва? Аз ще го качвам, да. Аз качвам. Няма да сложа Хубаво, айде. Няма да сложа интрото. Сега снимаш ли, бе? Не. Здравейте. Какво правиш, бе? Ники. О, чакай да копам камък. Нормално, няма Ники, утре с тебе ли ще правим клип? О, Ами ти ще оцеля, не, това е моята линия. Ари, бе. Ще криваме и ще пишем. Хубаво, аз влизам. Баба, пишем. Ай, готово. Ай, такова нещо. Чакай, бе, излязат. Така, един меч взема. Едни бутуши. Виж сега колко съм стилен. И бах ти грозно. Давай, деца. Ей, това. Дай, не. Аре, бе, къде, бе? Мамка ти грозна. Стига си псува на клипа, бе. Подай мур. Какво правиш ти така? Ей, това е... Деветка. Що си ми стъпал на мока? Ай, ти взимай другия. Аре, Бред, батки, бред. Ай, време е да си построим къща. Аре, ще сложа Какво тиква. мислиш? Айде на бачената къща, дай за дървото. Е, така ще направя. Тъкмо сега си използвам тази кирка, защото... Направих Докато на къща. ще- Направих на къща. Аз ще пресека реката. Хубаво. Не съм. Не, Ела от друга Пич съм. на реката да... Пич съм. Ей, сега... Добре, айде. Пич съм. Ако може повече бяло. Кобре, да. Защо? Да сме... Защо? За да не е по-бяла къща. Вижале! Лавата трябва ли да е толкова просто, бе? И сега какво? Да сложим кращи. Не, ти. Къде я слагаш? Опа, извинявай.
слагаш сега крак. И Яни няма проблем да псуваш в клиповете. Не, В YouTube е позволено даже. аз не искам да псувам. Аз не съм Да така. играеш на Coming or Drumming е забранено. обработка, Да играеш на човек. безопасната. Като 21. ти станат 15 секунди спирай или по-малко. 15 минути, бе! Да, обърках се. Значи, ако ти станат 15 минути и една секунда, не може... 10 минути и 4 секунди. Окей, като ти стане 14 и нещо, спирай клипа. 10 минути ми айде ти спирай твоя. Що? Коста, бе! Аз няма да го спирам. Ай, като за първи клип е добре. Да. Хора! Ай, чао! Чао, хора! Следващия път си по стримката. Чао! Чао!